Какво означава modification? Car modification. Да, я преобразявам колата, да? Какво? Car modification. Да. Да се преобразя колата, да? Да. Откъде я знаеш, бе, да не си англичанин? Да е модифициран колата. Модификация. Телефони. Модификация, модификация. Дори ми касала си да. Знаеш, че снимам, нали? Снимаш. Да. Просто спрях за момент. Разделям го на две части или на три там, колко станат. Вау, какво да. Модификация, модификация. Кой знае, че е модификация? Дори ми фасола си дом. Не сме първи клас. И тия тапунгер там нищо дръчи. Дето като не исках да излям на дъската по музика на тия на нотния текст да правя. И защо не щеше, то е лесно. Е, лесно. Да взема ли Москово стол? Нища. Не, сериозно, да взема ли от дънджена? Вече намерили дънджън вече. Да. Нямаше нищо особено. Да взема ли... Не. Това е отдолу. Не. Абе, ще си го взема на колко. А, я ми... Такова... Кой? Има ли някакви модове за нови 5 вече? Има Optifine, ама той... Трябва модлоудър, което не... Трябва. А? Има ли други модове? Ня знам, бе, не проверявам. Като Римини Мак. Наистина искам, защото искам да си отбележа същото на картата, че да не може да се купи. Което аз често правя. Не върви за 60 фрейм. За момент. Като снимаш ли? Сега? И на мен без да снимаме върви 177 обикновено там. Все още не знае как. Стига и до 200 няколко. Все още не знам как. На мен не ми върви тъй. Еми не знам. Скоро не как и ми защо. Еми помощно е. Моя компютър от твоето. Защо пък да е помощно? Еми по-добри са показателите явно. Не вярвам да са по-добри от точно от моите. Не, аз вярвам. Защото някоя част на компютъра ми беше в топ 5 на най-добри света. Части, така че аз вярвам от така. Коя е тя? Или, или процесор беше, или видеокарта, която вече са бърца видеокарта ми. Някой ще процесора? Знаеш. Как може? Аз си го знам. Какво? Intel Core i7. Мъжки кога ще направи? Модификация! Модификация! Модернизация! Цивилизация! Цивилизация! Ебим кризата отзад. Мангализация! Мангализация! Ебим циганите отзад. Какво правиш? А? Какво правиш с циганите? А? Какво ви кажеш? Какво правиш с циганите? Какво? Какво правиш с циганите? Какво? Какво правиш с мангала си? Какво правиш с мангала си? Какво сега правиш? Защо си педерас? Моля. Кой е педерас? Ето, пак го чух. Еми, ту пак го чух на къса, но обаче го разбрах. Що с педерас? Е, това вече го чух добре. Еми, че що с педерас? Що ще ви бием в мачовете? Няма да набиеш, ма. Причин да и съм спокойти. Добре, ако... Ако
този, който играете в понеделник, ви бие 100%, ще ви бие. Еми аз се надявам да не набият. Защото аз съм най-важен. Аз се надявам да не ви бият също. Аз съм най-важен от отбора. Защо пък да си най-важен? Те ще те изгонят на първа възможност. Ива да са и пият. 63 и 612. Чакай се, сега ще го прочита внимателно. Селена Гомес 94, каква е тази? Еми аз не знам и при мен ме кара. Как де? Само искам да чуеш. Така. Пак да знаете, и в състава има дупка. Както да, така знам, са. Това го знам, това го знам, аз го прочетах вече. Чакай да го казвам на зрителите. И каца и сире, родителите му пляска. И вика, браво! И го слуша Криско, по-точно Дриско. Да, може да му се пляка. Така, да знаете, че Иво отдалече има прави... Има дупка на стола, през която се е. Да знаете, че Иво отдалече прави пук. Пук. Цивилизация. Вандализация. Обичам тези, които ме обичат. Не може да бъде! Ами, да ти кажа, никой не те обича. Така, по-добре ли е? Говориш на себе си? Не. Говоря на... на Габито. Не! Не знам това е та сама, много поздрав. Много поздрави на кой? На Габито. Как може? Не, та знам коя и нито не знам. Ама, нито знам коя и нито не знам. Ама както да е. Чант на трък. Така, искам да направя малка реклама на своя профил. Няма. Ими добре. Ти ще губиш популярност. Що пак аз да губя? Ооо, един скелет ми дропна лък. Ще таш ли? Нет. Нет сега. Нет, докато не се върна в къщата ми. А сам поет. Аз на практика съм близо до къщата. Джумп! О, скочих 4 блокчета. Ма паднах, защото се обърнах. Де вече на къде съм? Пак е енчантат армор, скелет! Ау, ау. И лък има. Хауър на лък. Това не сте го чули. Това ще оригна? За това ще ще умра скоро? Чакай сега така да чета статусите на момче. Това че трябва да бягам, иначе ще умра скоро. Ако не бягам, ще умра. Това е сериозно. Това е много сериозно. Не, не се смях. Имам 3 сърца и половина сред толкова много хора. Имам толкова много неща. Имам толкова много неща да желая. Няма да получа, ама ще да направим тук. Престани, трябва ми анвил. Имам пауър едно лук. О, мъг! Лукът ми остава само 41 удар. Възможно ли е? Или имам от тази? Малко музичка за ободрение. Да, която аз чух.
Какво ви кажеш? Която аз чух. Не, да. Се чуваш ли? Не. Добре. Захто? Разкелвете не може да ли? Намерих си къщата! Ей, сега ще сложи клип. Само тук е да се сложи. Еми, върнах се от дома. Ваша е края на клип, който на практика е две части. Така, аз съм ухажби 46, а при мен беше някой наречен Стас 1, 2, 3. Чао!